Това мисля, че е страхотно и ще ми ходи много. Все едно за първи път съм в ръцете ти. Здравейте на всички! Чакаме след малко 6 часа да дойде в нашия град Галена и да има Тихо ми пази! Благодаря много специално за тези, които са от среща. Много сте на високо, много ни е готино. Продължаваме да се забавляваме. Александър, аз мога ли да ти помагам за играта с публиката? Да ти асистирам с подаръците. Добре. Специално за всички, които обичат песента. Мразя навикът и лош, да ме будиш посред нощ, пак си пил. Искам само да задам един въпрос. Готови ли сте след малко да изиграем едно хубаво право хоро? Добре, имате го. Най-дългото хоро публикени! Искам само да попитам, получихте ли подаръци? Хубави ли са? Вижте сега, който не е получил, не е отговорил. Точно така, нали? За това трябва да се учи, за да се получим.